да ни отида с мене Shadow King. Спомняме в сървъра Crystal PvP, което още не е включено PvP-то. Да, или има. Това е чисто сървър, който аз, Shadowboy BG и Alpha BG 04 направя за 5 часа. За сега това е спаунчето, за сега почти нещо не е добавено, затова няма да давам IP, защото не е готов сървъра. Но тук също не е готов. След 2 дена да има IP, ще да е готов. Може и до един ден, не сме сигурни. Но да, все пак да започна да сървайваме, да решучаме. Сега, има въпрос. Давай. Са търсим ли екип? Това вече е добър въпрос, да, ще търсим екип, кандидатури ще отворим даже. Така че ще търсим кандидатури за хелпър и чат хелпър. Кога има въпрос, аз да съм модератор или такъв хелпър? Май по-добър хелпър. И аз искам. Алфа БГ иска да съм такъв. Да. Модератор. Търсим дървото до спална. Все тая и без това не сме от типа. Да. Ще оцеляваме все пак, защото нещо да правим. Да, още няма китове, няма много неща. Има лакфуд поне. И лак роли, с които може и горе-долу не са довършени. Все пак ще ви покажа. Аз седнах едно нещо и му правя едно нещо на... Сега само тези два ларпа сме правили. Аз и Shadowboy 24 направихме фулда, който беше епичен. Чак епичен, реално. Направих едно нещо, което Alpha BG беше сгрешил. 1 часове. Защо направих крафтинг тейбъл? Аз направих също. Оставай, взимай братичка. Ще трябва да се деопна май. За сега нямаме мец. Да, само сместими. Аз правя мец. Нищо си фендър честа имам даймонд. Значи не си прави дърва, братичка. Не, аз искам тук да потроса. Какво каза? То не мога да троса! Защото има лора от едит. Затова не иска да правим дървена. Да, трябва да го махнем в бъдеще. За сега плагини са тези. Можем само до 15, защото сайта е малко гаден. Но за сега са добре плагините. Само ви казвам, идейте си правите ви с дървена. Не знам за тях дали се е такова. Хелпър са минали за чат хелпър или за хелпър кандидатури. Да, няма да им, никой няма да има хоп. Даже да пращи 100 SMS-а. За едното нищо. Пък, аз още бяга да говоря. Май за мене има зомби. Не, няма. По-рама. Ела да се заговиме в някаква пестера. Мисля има наскоро мини, но не съм много сигурен за мини геймовете. Нямаме достатъчно айтеми. Да, бъгвам му микрофона при мене. Можете да му гледате неговия клип, защото канала му се бъде в описанието и сега има си станата хоцам. Също и на Shadow King BG също ще е в описанието канала му. Аз отивам на лак, защото няма храна. Значи искаме даже да направим ревю на сървъра, но имаме само 2 ларпа. Да, се бъде 1 минута. Да. Това е? Да, ама фага кафява овца. Да, тук никак фагаме. Чакай. Не моя критика. Чакай. Учка от айпър. Дори сега имам много видове храна. Чакай, фендър честа имах 100 не взе. Защото не чипваме много. Да, ама аз съм го убил с мекс. Да, на вълна. Не ми трябват. Вълната? Ама пъгът сегна вълна. Аз флайвам до тук само. Да, още няма стълби и аз искам да флайна. Пиши стоп флай да спреш флая.
О, забравих. Чакай малко, отиди на спауна. Значи на спауна и на хомето веднага се телепортираме. Китове, виждате, още нямаме. Внимателно, крипък. Бе, стои няма дълга си ни стои тебе тагония, аз за нищо. Зайо, байо. Къде бе? Искам зайо, байо. Ти. Сега отиваме да разчим неща. Имам още един въпрос. Сема ли? Бързо идвай, бе! Няма че взима майка ми. Добре, че нямам клеър лак. Да. Как ме уби този крипър, само... Как мазно ме уби. Да ти върни. За малко сега взема малко на футбол. Всичко ми... Хора, значи днеска пуснахме плагина за скинове. И алелуя стана. Накрая стана. Ето, значи, Ники скин. Shadow Boy 24. Нищо не става. Да. Скин. Сега, например, скин. Да, това моето е с скин си. Ласос. Аз съм скнайт. Виж ми моя. Готине. Чакай, аз като съм бил на предишния ми комп, като бях сингъл плеер, имах такъв скин. С Дексън пака. И това вече готине. Йоло! Йоло, беге. О, беге, той ще е чат хелпър. Сам като... Пак? О, да, много съм готов. Мазни крипъри, мазни. Да, аз имам може би скоро. Сега имам такова емоци. Такава риза, аз бих искал да се направя, вместо че ми се скин сет. Почти ми копира моята идея за скин, С йолото. И мога от него. Може аз да се направя като YouTube. И да, само деца имам само на едната ръка ръкавица. Ники вече да гледаме, че стана шнуари. И на хората им е скучно да гледаме как умираме. На ти умира сам. Бързо в мината! Бързо пестера. Иляху! Влизай бързо! Да не мога да тиват. Добре, Ти да идват XP фейм. Имаме XP фейм. Да, трябва да правим XP. О, да. Значи хора, днеска ще има стрим и ще показваме. Ще работим по сървъра, естествено. Да. Той аз бъдеще има само да се стримвам. Да, камък на мене, Ники, аз ще помогна да стримваш. Искаш ли? Ники, искаш ли от моя канал да... в Twitch? Какво? Искат моя на Twitch да стримваш. Бъгва ти микрофона пред тебе и аз не разбирам много. После ще му обясним. Да. Сега аз никога, майта крафтинг тейбъл, който аз имам, май никога няма да го поставя. Да. Що бе, аз имам печка вече. Ти си майнак. Не знам кой значи майнак. Маняк. Окей, значи, пак ви казвам, че до вечера ще има стрим. И аз може да стримвам. Чакай, мъкни за малко. Twitch TV / AlphaProBG, очаквам ви там. Аз бях Даниотата и да. AlphaProBG, ама да. Чао.